тихо се. Тук натискаме. Животно ще правим днес. Добре, първо може да видите моите създания, какви съм ги правила. Тук. Огнен порив, близоглед, видове дракони, натъва, кръщансик понякога така, тот, хон, базилиск, дого, драгозем, дългол, луксрей, покемони тук имам. Добре, да почваме със създанието. Не ни трябва това тяло. Избълсна глама и това става. Хайде да го видим. Да го видим. Така трябва да изпънат от тялото. Слагате ето тук. Изпъвате ме колкото може повече опашката. Изпъвате да я права. Давате врата нагоре. Както е трябва. Слагате... Кое беше? Е това. Дългомуцун ще правим днес. Най-слабия дракон. Мамо, тук ми са плези. Давам. Такива очи. Що гледаш нагоре, бе? Давай. Да, така. Всичко за сега ни е супер. Опа. Ще не мога да го хвана, защо така? Аз пък. Да, е такива ръце. Не бе. Е такива. Е такива крака. Добре си краката. Рогове няма да слагаме на него. И е готов. Трябва да го бойдисаме. Кое беше? Ей това. И ей това. Готов е. Нашият дългомуцун е готов. Трябва да го кръстим. Къде е уто, бе? Извинете, напиша на английски. Дългомуцун. И е готов. Yes. Пуснахме го вече, понеже нямаме много време. Трябва да ходи, да си тръгвам.